birthday to you. Happy birthday to you. Ама господине, най-добри пожелания за много здраве, късмет, щастие, пари, любов. Не ще я кажа жени. Не жени. Само една жена. Само Мариана. Да си жив и здрав. До година. Отново пак тук, пак по същия начин, ще и по-весело. Аплодисменти за рожденника и се не способстваме специално за него и за неговата съпруга.